Haydi. Браво, точно така. Сиси, не го оставя ръката, ръката на врата извади. Спокойно. Сиси, поставяш ръцете, не той на тебе. Така, внимавай врата, изведи врата, точно така. Ниско, спокойно. Ръцете вътре, браво. Ай, точно така, сега знаеш как ръчетата. Не, врата, врата, извади му ръцете, да ни вземи точки. Извади, да ни вземи точки за сумишено. Точно така. Ай, Nice, Popov. Ей, точно така, браво, давай, давай, давай. Завърти, завърти, браво!